И добре дошли в днешното видео. Днешното видео ще играем Майнкрафт и ще оцеляваме. Ей това ще правим сега. Както знаете, ние така сме трима. Моето име е Optimus Venom. Моето е Ninja YouTube. Ninja YouTube ли? Микаки. Ninja е... Дади Ninja. Ninja YouTube ли се казваш? Не Ninja. Оф. Аз съм готов, вече се направих Така, хоп. Който иска камък, ето. Хоп. Ето тук съм сложил 4 купчета, да се направи един кръг. Чакай. Айде бе, Optimus. Между другото хора, ако забележите, че нашият хубав приятел Dark Shadow не играе добре, защото... Къде? Той къде е? Що излезна? Dark Shadow. Dark Shadow напусна играта. Тук е на хляб. Ще взема хляб. Добре. Брат, аз предлагам да започваме, защото... Аз чакайте. Само чакаме Dark Shadow. Черната сянка чакаме. Да. Абонирайте се хора, защото... Ето. Дойде. Това трябва да се... Вижте, аз Вижте Dark имам. Shadow и нинджата. Спрей да ме гониш, брат. Спри се. Добре, да спирам. Добре. Айде, удари ме, ама без брадата. Аз братата ще дам. Добре. Ето. Чакайте. Аре. Вземете овци за легло. Чакайте. Трябва да намерим пещера. Да. Това е най-важното. Въглища. Намерих пещера. Давай, пасете и... Айде, ти. Аз се губих. Маля, брат, как се губиш, бе? Ама ти, той би с ръка някакво. Аре, брат, нас се... Ако имате инструменти въобще, за да отива в пещера. Аре, брат. Това е гълна пещера. Какво е пещера? Аз няма да влизам вътре. Аз ме изгубих. Има въглища. Да, ма. Ако аз ме изгубих. Мале. Чакай. Чуй сега. Когато видял на овца малко нагоре... Брат, излизай. Не, някой пай... Къде ще бъде? Абе, брат. Къде си? Къде е Личо? Къде си, бе? Shadow. Личо, трябва... Маля, брат, какво става с тебе? Що ни вървиш след Трябва първо да нас? си направиш един път на два животни. Е, тук, нагоре не... Маля, той е много далече, майко. Аз съм при него. Къде е? Не го видя. Това е змия в Майнкрафт, Той брат. няма змия в Майнкрафт. Маля, Абе, сега. има нуба в Майнкрафт. Извинявайте, кралички. Ние сме трима нуба в Майнкрафт, а не оцеляването. Ето го кладенеца! Къде си, бе? Отивай при Личо. кладенеца, Личо! При кладенеца, гора съм там. Виждаш ли? Какво говорите? Давайте зад мен си! Зад мен си давай! Абе, брат, аз те загубих. Аз ме загубих. Що ми вървите след мен? Ами най-раз да викам... Dark Shadow. Къде сте? Аз знам къде е пътя. Къде сте? Къде сте? Зад теб! Как зад мене? Още ти си на Къде зад мене? Аз нали отидох да го търся този Shadow на той беше тук. кладенците. Айде. Маля, брат. Изгубихме се. По-хубаво да умрем на едно място. Ето бе. Добре, ето то. Да, ето. Добре, аре. Започваме. Аз нямам храна, бе. И хора, всяка неделя ще пускаме клипове в 6
къде си по... Ако не сте разбрали хора, Вземете кожа. ако не сте разбрали, Да, по някое време може да се включат и повече хора. Животно. Чули? Да, чух. Арбе! Мисли едно нещо. Кой ме удари? Там ще планината ще има пещера. Арбе! Добре, Иване, за те. Аре! Не мога по-бързо. Ето овца. Или ще имаш ли... Дай ги на Христо и така да направим това. Ти си ги взе и двете. Съберем малко. Така. Нагоре. Искате ли да после да си направим една къща? Заедно. Чакай. Чакай, че тук не мога. Крачка няма да оживее. Нинджа, къде се? Айде, Личо. Просто е нагоре малко. Отиде, нали? Ко нагоре аз съм скачил планината, бе, брат. Да, видя. Ето. Какво правите още толкова, бе? Така, това да. Ще се застреля. Кой ще ме... Видя ли? Мамата те застреля. Гони ли ма, брат? Да, конята. В момента ме гони ли? Ето. Не да стреляш, че си лоша. Ето, стрелят ме. Не. Аз го Стрелят убих, ме. бе. Стрелят ме. Аз ги убих. Чакай, намерих хладенец. Къде? Вижте, тези мами са агресивни. Ето. Личо ще те наплюе. Няма. Къде сте, бе, брат? Аз съм някъде, където е на лама и малко нагоре. Цъка. Намерих пещера. Къде? Отдолу, аз съм долу вече и слезнах от планината. Ви какво правите там, бе, брат? Идвам. Какво правите още? Аз си намерих тук храна. Само си имаме един прашчик. Не! Остана на Чакай. 3 сърца и половина. Ама това не беше, Къде това да не е пещера, пещера, бе? това не е Слезахме пещера. Това не е долу. пещера, бе, брат. Чакай. Ето, къде сте? Намерих това. Ние сме, аз съм долу. Ама ти не слезна правилната страна, бе, брат. Коя? Зана? Трябваше Ама, брат, що... Да. Вие въобще не вървите след мен, брат. Какво правите Ами не ви? лез тук да имам, защото ми трябваше храна. Къде си сега? Къде си? Ние бяхме така горе. Ето, Къде си? намерих се. Елате, Ари, елате. Айде. Чакай, Ето. ти му свено. О, пънах. Това Добре, е така. пещера. Долу имаше пещера, брат. Ето. Елате тук. Тук е едно. Елате, вижте. Добре. Елате тук долу, моля ви се. Аре, че няма. Да, елате, тук долу, елате тук долу има въглища. Чакай. Ще се направи най-накрая една факла. Аз съм факлата не ги има. Какъв не ги има? Една факла, една вафла да си взема. Така. Ето, осветявам. Камък няма да ни трябва. Това е, как се казваше? Това не трябва ли? Не, това може да се направиш дънкоглед. Аз нямам нито кирка, нито... Ами, Що не си направи? ти знаеш ли как се прави? Ама, брат, Нинджо, що излизаш, бе? Нинджа напусна играта, ама що го напусна Нинджа? Тото не изкара. Само Влеза в Чакай, Google. аз Много интересно. взимам чакай, че ми трябва. И тук сега така. Нищо не виждам. Чакайте, имате ли факт? Да. Мали, свърши ли? Така. Сега, Там, аз ще влеза. така е. Още. брат, аз трябва да се направя крафтинг тейбъл. Ама ти що не знаеш да си направиш? Имам. Колко беше? 400. Добре, направи си един крафтинг тейбъл и една кирка с кибер. Нико желязо, нищо няма тук, брат. Да, една дума пещера само Аз с... също нямам. Аз като ви казах да отиваме там, отвън където, ама